искаме да ви пригласим в ресторана. Кръстик, кръстница, бабо, бабалек, бабалечка, да отметим днескашния ден. Айде, приглашаваме. Айде. Има по света голям, но без близките ми родни винаги съм сам. Всяка нощ сънувам сън от детските ми дни и долавям ехо, мама пее при зори, тежка песен стара, а в очите и сълзи. Боже мили, чуй ми ти молбата, заведи ни в стари времена, аз да видя слънце и позлата, да я видя тази красота. Боже мили, плаче ми душата, с теб премина. Какво казвам? Аз искам да кажа, че ми е драго, че живея в Бесарабията, че съм българин и ми е драго, че нашия народ съблюдава тези традиции, портакал, други традиции като български. И искам да избия за това, че ние се придържаме в български традиции. Аз искам да пожелая на тази младата пара да бъдете дълго вместе, да ни родите много кръщелничета. Ние си даже се създадем да се кръстим, да бъде мир на земята и да се почитаме. Да не забравяте вашите родители и да не забравяте, че имате кум и кума, бабалек и бабалечка и въобще много приятели. Българите викат мир, почет и уважение. Българите си остават благословени и да дочекате също и вие да лъсите, да давате вероятно портакал, да сте здрави и на много време. Очень приятно.